така, върхва се. Така, отново сме тук, аз имах някакви проблеми с интернета за малко. То бях стигнал там, че съм го направил така, че да не може да чупим нищо, което не трябва. Мога да слагаме само торчове и да ги чупим. Нищо друго, което не мога да правим по правилата, не мога да го правим да, тук. Дръжва. Добре, някой има ли най-после, някой намери ли лък? Ви трябва отдавна сме намерили. Не. Нави това. Дай да продължим да търсим. Ами, това на мен ми трябва да се бия с такова, май да искам да имам един меч, за всеки случай ще го сложа тук. И до къде да намериш бол? Да много намеря бол, да. Та, значи, трябва сега да продължим и да търсим. Ма сега на къде трябва, какво име? Ами не, трябва да стигна до един, такова поне това гледах от клипчето. Бях стигнали до един мост, татъка вече не знам, трябва да съм мисля време. Видео едно, това го изгледахме вече. О, oh, фак. Дайте да продължим да търсим, 100% трябва да има още честове, тук има много паяци, внимайте. Бием индианец. А, да, също което ни бяха казали, също което пише в правилата, че имаме право. Крипър, имаме... да ти има майката. Бей, бей, Даро, крипър. Коти е толски ръглин. Имаме право да се опитомяваме вълци, имайте го в предвид. Ами, окей. Okay. Може би някой от вас са намерили много кокали. Ми, аз нямам кокали. Аз намерих 6 кокала, бе. Имате право да се опитомявате вълци, да знаете. По правилата на играта ни дава такова право, нали, да се опитомяваме. А кой има право да поставяме или да... Само торчове, нищо друго няма право да поставяме. Само торчове, тъй като толкова пише, че после правим игра. Дай ги ти, дай босс, да си взема аз един. О, да, един кок. Нещо много се заклещаме, дай така. То всичко ли е пребъркано всъщност? Остана ми само един кок, имам два кока. Охо, охо, какво намерих? Елате да ви дам стария си меч, аз си би явно с това, докато намеря. Не си, бе. О, тъпо куче. Офа е директно ви тия паяци, ей, паяна ти има майката. Некой вземе то меч. Да, рала, вземи. О, крипър, паяци. Крипър! А да, също искам да кажа, че оня беше писал, че който желае. Може да направим клипери така, че да не чупат нищо. Това е за по-приятна игра. Смисъл не е против правилата това, което си направил. Мате, ела ти дам меч. Аз ще бия индианец, за да взема по-кали. Така. Крипър! Мисля, кучета не са, нали? Смисъл не са с дължито да ги взема. А предполагам, че трябва да стигаме там. Ами не, тук долу. А, чакай, тук долу има скрит чест. Аз ще го взема. Само внимайте, никой с кучета не идва, защото му умрат кучета. Какво има тука? О, да, перфектно. Има шапка и чанта. Това значи чест, бе. Защото го гледах клипа, нали ти казах. Ето го на мост. Watch Video 2. Ето тук бяха сигнали, така че тук не знам вече. Пускай Video 2. А, тук, значи трябва да гледаме Video 2 в момента. Лък така не намерихме, а трябва да намериме. Къде сте, бе? Добре, аз пускам Video 2. Вече имам две кучета. Така, почва. Надявам се да почне. Of course the bridge would be broken. Nothing can ever be easy. Very well then. There is a machine within the island you are on. It is capable of repairing this bridge all by itself. This is what you must do. Turn around and head back into the town. And leave out the east gate this time. There you will see a path that has been overgrown by time. It's still barely visible though. If you follow that path, it will lead you to a cave. Inside that cave is the great library and the machine. Find your way to the machine and activate it. Then you can cross this bridge. Окей, добре. Окей, значи той ни каза, нали, както видяхме, мост е чупен. И той ни каза, че тук на този остров има машина, която може да го оправи сама, нали, ако може чуцеля. Айде да ви ебам кучетата, да... Ей, кучета! Ще ви ебам майката. Бати, скапайте кучета, ей, ще го бия. Така че трябва да намерим някаква пещера, която се намира в... Къде сте, бе? На този остров, вътре има такова, чакай, че бия някакъв крипър. Само да дръмне. Браво, браво. Намерих някаква пещера, трябва да се гледа Video 3. А, чакай, къде си? Искам да при теб. Просто не тук там. Ааа, къде пар? Изчакай, бе. Къде сте, бе? Влизай, сега ще гледам и Video 3. Ето този начин намерил пещера, така и не взех лък. Къде сте, бе? Лък. А, къде си, бе, мат? Ела да е. Я да знам, къде сте вие? Виж, ето, виж, погледни аз къде съм, виж ли ме. Как се казва? Така, значи, какво пише? Нали, опасност.
трябва да гледаме видео 3 вече. Предполагам, че това ще е пещерата. Ти кучета, кой ги е такова ги взе? Те сега ще умрат долу. Мой са. Ти кучета ще е видео, майката. Видео 3. Видео 3. Това майката куче, умирай. Така, изчакайте и слушаме какво ще каже този. Куче върху куче. Ей, ще му спъгне. Traveler, there is something I forgot to tell you. I've lived here my whole life, so I didn't even think of it. But remember how I said that this is called the Kingdom of the Sky? It's for good reason. If you do not watch where you step, well, let's just say it's a very long way down. Also, ever since the attack, strange creatures and beasts have been appearing in the kingdom. Be on guard. I heard that there may be one or two spiders down in that cave. Окей. Значи, какво ни каза той? Каза ни, че трябва да бъдем предпазливи, тъй като не случайно карта се казва по този начин. И може да има такива дупки, които да ни изкарват извън карта и да умираме. Така че трябва да си гледаме в краката. Също ни каза, че има, нали, много зомби, такива и паяци и всякакви такива чудовища, и трябва да бъдем предпазливи. Като цяло това беше. Поне аз това не разбрах. Его тук. Има и чест там, трябва да убием крипъра. Бей! Аре, бе, трепете го. Има 4 торчи, някой да ги взима, айде. А крипъра го зарежи. Зарежи го нещо да бъгнат май. Моля, слагаме торчове. О, има къщичка. Да, торчове, може да слагаме и си взимаме торчовете. Само ами аз имам 14 торчи. Ами слагай си самете тъмно, тук не е толкова тъмно. Тук има чекпоинт, ама за двама. Само внимайте, оф, гадост. Нямаш и бол, бе. Те тази карта си направена за двама, да знам. Няма значение, играем с 100 човек. Ах, куче. Впрочем, аз за едно път нямам. Беги, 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 беги. Някой храна има ли? А, сигурно беше трябва да се някой трябва ли му стрели? О, мога, ударих си кучето. Това е за моментално лекуване. Стрели, аз имам 50, ама нямаме лък, то без лък. Сигурно някъде има малко време. Беги тебе, беги, беги, беги ме тело. Споко е. О, леле, какво става тука? Това на горе трябва има. Тук е пълно човек. Ами явно тук, аз друга не виждам. Чай да потърс за такова за скрит съндък. Да, да сам. Ай, някой се качва. Аз идвам също с вас. Аре, някой ходи нагоре, да е. Чай, че се има крипър. Гадост. Его е. Нищо, той ще гръм и ще ги убия. Е. Уби го. Беги. Има още един. Браво. О, фак. Аз не знам, трябваше да нагласим на хард, защото мисля, че сме 4 човек и ще ни е много лесно. Но... Отзад е пак се спълнен крипър, така че... И това отзад. Къде е, къде го чисто? Аз чупи ми се меча. О май гош, бягай да, да мина аз. Аз имам нощно долу меч. Аз имам два. Маш, трябва ги бием на ръце после. Дай един, Даро. Не мога мина, чакай, ние бути, не мога мина хора. Даро, дай един меч. Его е това, мърляк. Има два крипъра, господи. Окей, то ще го направя то. Айде бе, не ще да умре твоя, знаеш колко много. Аре бе, тъпо куче. Айде не умри, айде не умри, аз остана още един с много гадно. Айде, ще ги убия с малко. Не ги убивай бе. А, от това умря. Те ти ги удари. Идвите бързо, идвите. Кучетата ме бият бе, на деба майката куче. Аре, аре идвите, аз съм вътре. Ай, кучетата ме, ей майка ти деба куче. Той ми уби кучета, бе. Абе, те ме убиха, бе, аз съм на две сърца. ОМГ! Е, кой ти кара ги удаш? Бах ти идиотските кучета, човек. Еми, като се бутат... Ти... Е, добре, за какво си ги ти си ги ударил? За какво се бутат, бати и тъпите същества. Добре. Както и да е, така. О, фак. А, тук скелет е такова. Някой, ако има торч да слага, защото аз нямам, нали също? Аз имам... Някой има... А, кой, кой няма каска? Ето ви една кожна каска. Аз имам. Добре. О. Много гадност. Бегай, бе! Бад май, на колко кръв си? Малко. Чакай, ето колко дед ми даде. Се ми пива, човек. Това сега какво е? Не мога разбера. О, мой да. Какво е това, бе? Какво е това? Това е спаудър. Глей, запеснах пачета. Господи, ще умър вече. А ти какво, бе? Нямам торчва вече. Аз имам. И как, защото толкова не ги хави тук чак толкова зловещо, човек. Бягай, да ще имам глъстване. Някъде го намерих.
Те много бързо се хапат. Е, тук сега за това не трябваше лък. Как мога да намерим лък толкова време? Това не мога да си обясня. Ще ги избием. Това е, това е та машина, бе. Вау. Това е зловещо. Това паяк ли трябва да прилича? Паяк ли? Да, паяк. Крипер, ела тука, майка ти. Зомби. Слагайте торчове, такива. А, тук има ли нещо? А, фак. Гледай, още стрели. Добре, аз още стрели за как мога нямаме. Абе, тия на клипа имах още в началото от някъде си бяха взели. Дедо, за теб. Окей, Димитре, скачвам горе. Ами дай видим какво има горе, да. Горе има някакви стълби, я видим. О, има чест. Какво има в него? Хънтър. Какво има в честа? Аз ще ти кажа. А, фак, има два крипера. Айде ви те насам да мерим машинарията. Гош има два крипера, да внимай. Трябва хап на малко ротен флеш. Так, натисах една ръчка, ей, би трябвало вече мога се да е оправен. Кое? Не, не, не знам, не едва ли това ще, малко, ще подвижни, че има още нататък. Трябва да продължим да ходим. О, мага, какво ме запира това? Добре, аре да видим какво има вътре, пошкайте. Имам крипъри, човек. И как ще, о, как му такова? Трябваше на гласа, не мога да си пим кучетата. Е, се та. Както и да е, защото останахме без кучета почти. А, на мен ми свърши меч отново. Ами не мога наполовина. Оле, ударих кучето, човек. Как ще помяри? Това се не пие сега. Абе, много са гадни тия помяри. Така, там има, още там има много скелети. Абе, не, там долу има път, едва ли ще е само това. А, дай да аз ще влезам, влезам долу, ай. Ей. А, фак. Грамна, грамна животното. Има ли още? Как се качи там? Да. О, какво има тук? Нашо кухи работи има, ето ела да си разделим. Ай, аз ще взема това. Този меч ще го дам на някой, нека да вземе бутушките. Окей, аз ги взимам. Ама аз нямам меч, Хънтър. Чакай сега, вижте. Фо? Нямам меч. Ето ви меч. Окей, аз взех, значи някой взе и кого, някой ги взе тия бутушки, нали така? Да. Добре, фали си другите на някой, дед няма. Аааа, Бостън. Ти имаш... Добре, бан мен, ела. Бостън има каска. Еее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 ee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 e
Става тук нещо. Абе, то пажната, босне, ти се бутай, братле. Са, е, босна, да, са, е, там натиснах една ръчка, би трябвало босне да е готов. Още няма е, лук, така. Е, там има още, има още път, трябва да идем до там първо. Е, дете има скелети и крипъри, виждате ли ги? Окей, тук има чест, нека управля, бе. А това май имаше стрели, аз ги взех. Стрели, това май беше, не знам аз друго. Аз съм вътре а, и такова. А... Е, тук, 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 видя. Да, има крипър. Оф, какво правя, господи? О, тя, ти ръчката е отворила. Хали? Еми, тя тази ръчка, чакай. Тая ръчка просто отваря и затваря тая врата, бе. What the fuck? О, не, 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 не. Е, как може да нямаме... Кой ми фърли меч сега? Пайс. Не ме разбираш. Ребекле. Индианци. Аре, малко с... Така, добре. О, зомби. О, тук има чест. Аз ви предлагам после ще се върнем горе и ще потърся още за меч. Аз взех някакви неща от чест. Добре, ако няма такова лък на мен, нищо не ми трябва като за мен. О, фак! Къде ти спринтирите, не си хабер? Чейн честплейт намерих. Ами не, няма, аз няма, за момента не ми трябва че. Бостън, ела ти дам. Дай ми го на мен, че съм на две сърца. Това е някакъв чумп. Да, къде мога, как се качваме на този джъмп? А, да. Но тук. Вау. Гадост, колко съм просто страшно спринтирам, няма значи. Ау, паяк! А, това, скелет. Как се качихте там отгоре, бе? А? Аре, босна, ти си. Ау, тук ли, бе? Много съм просто. О, мъгъ! Да, 100%. Ама гъбосне, много си умен човек. Телепорти го. Е, брато, на едно сърце бях. Айде, бе! Чакай да телепорта по смозол, айдеш. Чакай си, да телепорта, защото то сме много хора и той няма чекпоинт. Айде, трябва си взема айтемите. Чакай си взема той айтемите, не скача. Телепорти ме. Оф, индианец, грозе. Ах! Чакай да си вземеме омага. Оу, за малко им бе. Остава лъх хора. Грамнах! Отгоре пат, молове. От какво грамнах? Крипър има грамнаш, мамайка. Добре, аз продължавам. Гледай, някому стрелна и паднах.
Да, е той индиан. А, тук много трудно е. Трепете го, то мърля. Добре, как може да няма лък? Как? Аз тия тук, къде го гледах, това още в началото си бях намерили лък. После ще се върнем, да, просто как успе да минем 20. Така се качи, хора. Окей. Okay. Yes. Аз съм горе, значи. После си направили лък. Има някакви тупи, има и дейци, прекат, защото има лък. Имаше workbench. О, верно, може това да се налага, значи трябва да се направя после. Ама няма дърво. Имаме две такова. Така ли? Няма ли горе? Няма. Горе. Ами някой после ми даде да си направим. О, три клипъра бяга. О, гадост. Това е як. Мога да слагам торчове, нали? Да, торчове може. Щом... Това, което ви даде играта. А, да, нямаме право също да използваме огън. В смисъл нямаме право да използваме флинт, това такова, нали? Запалка. О, може се енчанта нещо. Крипър, бегай! А, да, имам, може, имаме право, имаме право и да енчантваме също, забравяйте. Се енчант на честплейт. Да, имаме право да се енчантваме, да знаем. О, фар протекшн, не ми трябва. Къде искам и да се енчантвам, така го видя. Его тук. Се енчант на игра. Си имаш 100% чест, чай да проверя. Get far. О, протекшн едно. Няма го, е видя го. Торе, браво, толкова. Лут ли си, ой? Слагайте торчове при хънтър, ой. Топа. Какво има тук, сега железни панталони. Аз имам една паржола. Който някой дойде при мен и да вземе зелелишко на форма. Айде, обаче ми е 4 и 2. Пак ще ми свърши мен. Ама чакайте, тука имаше нещо.